Европа е единна, но предпазлива по казуса с Венецуела, защото не може да подкрепи евентуална военна намеса на Съединените щати в региона. Това заяви политологът Георги Киряков. Според него, отказът на Италия да се присъедини към общото решение на Съюза е незначителен. В същото време България няма да бъде пряко засегната от конфликта, категоричен е политологът. Отражението може да бъде само икономически. Политическо малко вероятно да се отрази кой знае колко, включително и на България като член на Европейския съюз. Ние не внасяме никакъв петрол от Венецуела, ние нямаме никакъв интерес, никакви икономически, търговски взаимоотношения с Венецуела, или те са минимални, за да се отрази по някакъв начин. Също и с Европа. Според Киряков, в момента текат преговори между Гуайдо и Мадуро. Те обаче са тайни и не се знае дали ще се официализират, имайки предвид невъзможността да се случат на неутрална територия. Ако един от двамата напусне страната, той може да не може да се върне. Или да не му позволя да се върне. Затова е много специфичен и деликатна, ситуацията и баланса вътре. И така среща на този етап е малко вероятна. По думите на Киряков, изходът за Венецуела зависи от външни фактори и това каква позиция ще заемат Съединените щати, Европейския съюз и Русия. В същото време е важно и чия страна ще заемат военните. Там става въпрос наистина за геополитически сблъсък на международно ниво. Защото Америка счита и Северна и Южна Америка за своя заден двор буквално. И за своя сфера на влияние, от която те няма да отстъпят в никакъв случай. С намесата на Русия в този конфликт, с намесата на Русия в Южна Америка, това променя целия баланс на силите в, не само в Западното полукълбо, но и в международен план. Съединените щати внасят 9% от петрола си от Венецуела, затова е почти невъзможно черното злато да е в основата на разразилия се вътрешно политически конфликт в страната, категоричен е Киряков.